Здравейте хора, аз съм DarkNewsBG и днес ще играем на Minecraft Pocket Edition. Ако не съм ви казал в миналите епизоди, вече сме на 0.14.1. Има и по-нови версии, разбрах вчера от един приятел. Така. Имаме нов World, защото старият ми YouTube World стана ето това с къщата. Чакай. Ето това с къщата. Гръмна крипър. И просто се отказах от нея. Така. С това сме в новия. Така. Днес го направих, изобщо не съм влизал в World-а. Не съм влизал, казвам ви. Така. Искам да ви покажа на скинът ми новият. Ето го. Според мен е як. Какво е това там? Това дали е? Да, сел! Алелуя! Ей, кравички, лави! Опа! Епа, ще вкоча. Така. Предпочитам да ми беше дала 2 месо. 2 пържолки. Отколкото кожата. И така. Сълце. Хубаво е. Обикновено аз в такива села се заселвам в такива къщи, защото си имаме готов крафтинг тейбъл. Така. Овца. Овци. 2 са. Така. Ма какво правят в пустинята ми? Чудно. Ай, мъртво. Какво? Така. Къде беше това? Ето е. Ей в така къща, ей в тази къща. Те се заселя. Ей, тия са ми любимите. Защото това, когато си направя каменна кирка, ще мога да това да се го махна, да сложа пясък. Ето този. В момента е много рано сутринта. Така, отиваме за дърво. Я да видим нещо от църквичката има ли. Тук няма нищо в църквите, но за всеки случай. Преди в един от моите уроди си бях заселил в едно село. Така дърво. Така. Така. Къде беше сама къща? Тук си спомням, че беше... Ето е. Не.
някъде факла. 200, добре. Един граб на тегло тук. Така. Едно леко. За малко ще спре епизода. Добре, върнахме се. Извинете за кратката пауза. Майка ми извън на тела. Така. Тъпите, както си. Така. Да ходим да обереме малко реколтата им. Така. Айде да. Айде да. Но малко пълнят бучетата тия грудки. От 18 или там колко бяха на 8. Брат, сириас. Така. Айде де! Така. Айде да какво ще останем в къщата. Не знам какъв беше този късмет. Спалнах се точно на селото. До селото по-скоро. Излезем малко на терасата. Как якия залез. Майче ще легнем да спиме. Така. Заспах се. Мисля това да бъде всичко за този епизод. Надявам се ви е харесало. Лайквайте клипа и не забравяйте да споделяте с приятели. Subscribe-вайте се и това беше всичко от мен. Чао, чао!